Княз Фердинанд изпраща депеша до министър-председателя Александър Малинов и на 21 септември на пристанището в Русе той е посрещнат от почти целия министерски кабинет. На яхтата Хан Крум се уточняват последните подробности преди съдбоносния за цяла България акт. Последното съвещание между българското правителство и княз Фердинанд, в което се взема решение на другия ден, на 22 септември, да се обяви българската независимост в Велико Търново. Това е едно символично потвърждение на акта на независимостта като продължение между Второто и Третото българско царство. По пътя от Русе за Велико Търново царският влак спира на гара Две могили, където е изготвен окончателно и подписан манифеста за обявяване на българската независимост. Сега на гара Две могили има паметна плоча, която напомня, че именно тук е подписан манифестът. Княжеската яхта, на която се взема съдбоносното решение след години експлоатация, отива за скраб. Тя е един от корабите, подарени на България от Русия, с които се поставя началото на Дунавската флотилия през 1879 година. Идва с името Галупчик, но по заповед на министър-председателя Стефан Стамболов, всички плавателни съдове са преименувани и яхтата става Хан Крум. Обявяването на независимостта се явява последната трета стъпка за утвърждаването на българската държавност след подписването на Сан-Стефанския мирен договор и съединението на Княжество България с Източна Румелия. До тогава България се е намирала във васално положение спрямо Османската империя. Нещо, което нито на 3 март с освобождението е решено, нито на 6 септември с съединението е премахнато, така че независимостта от тази гледна точка безспорно играе голяма роля в изравняването на България с останалите балкански и европейски страни, с воденето на нейната свободна външна политика. Това е предпоставка България като независима държава да води последвалите войни за национално освобождение и обединение на българския народ за земите си в Македония. И тогава направихме зала за време. Самото обявяване на независимостта обаче, според историка Марияна Димитрова, остава недооценен като исторически факт от народа, а в последствие годините и от комунистическото управление на страната като дело на монарха. Съединението е получило по-голяма подкрепа, защото самия народ е участвал в него. Много доброволци, войската, войната, сръбско-българската война, в която българските войски побеждават. В освобождението българския народ участва като опълчение. Но в независимостта българина не участва. Участва дипломацията. Освен това е забравен. И едва след 89-та година отново е възстановен. Но той стои в сянката на останалите празници, национални празници. И това е малко парадоксално, защото в повечето страни националните празници са или датата на тяхното създаване като държави, или датата на тяхното освобождение. Големите чествания по повод обявяването на независимостта на България днес са във Велико Търново. Вечерта от 19 часа ще има демонстрация на строеви хватки с оръжие от представителната рота на Националния военен университет Васил Левски. Тържествената заря проверка започва в 19.30. Празничната програма ще завърши с аудиовизуалния спектакъл «Цар-град Търнов. Звук и светлина».